И нещо играем на Clash of Royale. Това мисля, че е втория епизод. Тук имаме много кутии съм събрал. Тук някакъв level up бокс. Тук също съм събрал малко. Надявам се да стигнем на тази арена. И тук имам някакви неща. Тук е някакви безплатни. Също... Оу! За мини пеката. Мали ние вдигаме се. Да, аз съм 54. Втори епизод е тук. Вече ми е 5 левел. Втори епизод на... Clash Royale е тук. Какво да кажа, забравих. Няма значение. Тук безплатни неща... няма. Добре. Нека да видим тук. Имаме какия тук. Ще видим първо тук. Две. Добре, тук ще чузнем после. Сега ще отворим първо този бокс. Нищо. И тук нищо. Добре, сега почват по-специалните кутии. Добре. Нека да чузнем. Това е между... Ето тези двете. Дали да изберем тази. Тази или тези скелети. Ами честно казано, ще избера тази. Добре. Ще я сложим. Само трябва да я обгрейднем. Още веднъж. Пети левел. Слагаме я на мястото на този. Надявам се да съм направил добро решение. Така, до сега, добре. Така, сега сложихме си тук нещата. Нека да видим какъв е този левел up бокс. Мале 39 за гоблина. 5 джема. О, изпечелихме новото. Такова. То също е добро. Мале и този сега ще го надгрейднем. Не мога повече. Тази къща. О, 4-ти левел. Окей. И ти ще го обгрейднем. И това да я извинявам се. О, още един такъв. 40 за стрелите. О, и отворихме и... скелетите. Добре, това беше яко. Ами скелетите отворихме. Значи от тази арена взехме абсолютно всеки. Окей, това е найс. Добре, стрелите ще ги обгрейднем. Два пъти, защото те са важни. Джайанта ми е добре. После ще пробваме тези двамата, но нека да започнем с първата игра. Вау, паднаха ни се всичките четири, които трябваше и които исках. Добре, първо ще пуснем това. Ще пуснем този и този. Така. Той запусна мини пекла обаче. Но няма да му се получи работата. Аз ще пусна обаче мини пекла. Той ще ми я спре със сигурност. Или пък няма да се помъчи дори, защото аз ще му взема и кулата. Моята си излиза постоянно. И ми бият. Добре, нека да я пробваме тази новата. Варварка или не знам. Нещо такова. С лопатата. Не е баш лопата, но... Нека да видим дали бие много. Оу! Стабилно. Със сигурност бие стабилен дамидж. Тук се смеем на него.
и мини пеката, брат, няма да си направи труда да спре. Аз си пусна стрелите. Тези ще пусна малките гоблинчета и просто ще пусна една такава. И мисля, че ще победя. Не баш. Good game. Good game. Good game, защото играта приключи. Айде победа! Той мисля, че човека дори не си направи труда да играе. Silver chest за 90 минути. И нека да го пуснем. О, малко койнове ще вземем. 25 джема. Добре. Трябва да направим още 4 победи, че достигнем до новата арена. Good luck! Така, пускам му малко неща. Тук гоблинчетата му пускам да видим какво ще направи. Почти нищо общо казвам. Бие му по-малко от всичко. Общо казвам. Той сега ще ми спре мини пеката със сигурност. Аз малко направих грешка, но... защото той вече може да бие с мнозва. Ясно. Ужас. Не, този сега ще ми вземе арена. А, не, това ми взе колата. Това ми взе колата, това ми взе колата. Бре, надявам се и аз да му взема колата, защото не съм много добре. Не моля да не отива на там да чуя. Какво правиш, брат? Какво правиш, да питам? Какво? Защо? Моята, защо си тръгна? Реши просто да си тръгне. Ужас. Хайде, пускаме тази пък. Добре, той май няма да се направи труда този път. Няма какво да ме спре. Взем кулата. Пускаме мини пеката. Сега ще изчакаме за джайанта. Пускам от джайанта и до тука. Добре, good game. Good game. Good game. Good game. Good game, bro. Good game. Окей, все усети с вами. For me! I win! Добре, аз победих. Защо говоря на английски? Няма значение. Добре, вземе 400 голд, които изходихме за въгарейдване, но сега ако победим, може би ще вземем джемовете. Надявам се. От втората арена искам от третата. Едно доста интересно нещо. Good luck му желая. Аз ще изчакам за 9 елексир. Добре, ще му пусна такова. Giant ще му пусна. А моите гоблини да отида там да се бият този. И той ще пусне естествено мини пека. Няма ми помогна тази. О, one shot.
И как ще отидеш при тях да му се не види? Хайде, аз сега ще ви убия. Така. Той по някакъв начин все пак ще ме спре. Е, шибаната ти пека, брат. И аз сега ще пусна пека. Майко, този мисля. Не, не са бих, не го моля. А, така, браво, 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 браво. Айде, взехме кулата. Оу, това беше уоу. Това беше уоу. Това беше много добре направено. Пускам гоблини да го пазят моя. Тук пускам стрелички. Пускам и мини пеката. Добре, моето ще набие двенич. Мини пеката ще помогне доста, защото ще го убие първо. Трябва да пусна маскетарката. Пак ще пусна гиганта. Добре, пеката ми ще го убие. Good game. Добре, победихме. Взима 25 джема. Нали? Да. Така, ето ги 25 джема. Ако спечелим още два пъти, отиваме на трета арена. И между другото, тук са добри доста. Тези са също добри. Каньон. Това е добро. Добре, всички тук са добри, освен това. Другите са най-добри. Това също е добро. Да? Това е епик. Това е епик. Това е камън. Няма значение. Този вече е минал арената. Добре, няма шанс. Няма шанс. Почна ли да се убият? What? А да, тя тази е много добра по този показател. Добре, аз този с една атака си го прибих. Не знам, ще направя една атака. Мисля да е с джайанта. Нищо, че му е малко, ще го направят на нищо. Надявам се той да стигне до колата. И аз да пусна му скитарката. Добре, еш. Надявам се да го преди. Но той пусна. Добре, той заминава, защото всякът му пусне. Good game, but I'm very good. Да, много съм добър. Победил го. 34 този път взе. Интересно. Next arena. 14 куби. Ми трябват. Добре. Пускам така. Горе-долу добре. Пускам и тези гоблини.
Трябваше преди това. Сега ще му пусна мини-пеката. Няма шанс, момче. Оф, има шанс, защото те ще се ми бият пеката, но аз... Да, той ми закула такива. Той се разби просто... Не знам каква беше идеята, но... Той просто... До него си разби... Да, до него разби просто... забравих думата. Мали... бомба. Е такова. Мини пеката е задължителна тук, защото... Тя сега в момента бие и двамата. Аз ще пусна мини пека за защита. Тя да се бие с горния, който ще го убие. Моят мини пека ще го пребие. Джайанта. Аз пускам... Добре. Не, не е добре. Ех. Тия дракони умират. Той ще ми вземе кулата. Не трябва да ми взема кулата. Той ми я взе обаче. Заради тези малки индивиди. Индивид Пи. Бре, мини пеката дали ще стигне до него? Не знам, не. Камера. Но тази мини пека ще стигне със сигурност. Стигай до там. Добре, готово. Изилин. Не беше много изи, но беше добре. О, ние дигнахме арена всъщност. Добре, 600 купи. Трета арена. Страхотно. Ню арена. Вече може да ми се падат и ето тези. Които обаче не знам как ще ги взема като... Трябва да апгрейдвам явно. Я да видим да апгрейднем някой. Даваме екипи. По 6. Този бих го използвал, така че ще го апгрейднем. Този също ще го апгрейднем. Още 6 ми трябва. Добре, нека да го апгрейднем. Парите няма да ми стигна. Аф. Тук са 300. Ами... Нямам избор. Така че айде ще го апгрейдим. Варай парите. Magic item unlocked. What? Magic card. Добре. А rare картовете. На мини пеката естествено. Вече мога да апгрейдна мини пеката. Е сега, майко, сега стана напечено. 400. Добре. Yes, взехме този! Oh my god, две дори! Взехме дори двете! Yes! Yes, взехме го този. Нека да го използваме. Имаме и този. Знаеш ли, в този го използваме веднагически? Майко, това е много яко. Добре, този го апгрейдваме. 4XP. Ами този дали да го сложим или... Дай да пробваме се така. А?
Добре, после ще ви имах нещо безплатно. Майко, това беше много добро. Добре, нека да видим. Пускаме това и това. Тези са по 4 и бият много, мале. И с мини пеката, ако им пусна. И това, ако им пусна, брат. Майко. Те много бият, мале. Мале. Оф, как не ми взе колата, не знам. Ой, с мини пеката, майко, какво комбо, майко, какво комбо, какво комбо сам. Оп, един шот, ван шот, тук става две повече, тоже не взе колата. Добре, взехме почти половината. С мини пеката ще се занимават тези малките дребосъци. Не му учивайте пред очите, защото той много лесно ще ви пребие. И това беше безмислено. Добре, нищо няма да ми направят. Но аз сега ще му ги пусна. На него да видят. Те колко ще им е хубаво всъщност. Ще му е хубаво. А тя ги уби всичките. Моите маници ще набият доста. А той пусна скелетите. Е, тя с един удар. Шляп. Е, това е много якото на това. Защото ги шляпа всичките наведнъж. Не, няма да успея на време. Добре, мини пеката ще ми убиш ли? Да, добре. Аз пускам мини пека на него. Ще му пусна гоблини да го защитават, да защитават мини пеката. Не. То много не стана защита ден. Аз дори няма да се муча да се защитавам. Трябва да го нападам. Нищо, че той ми бие по 5050. А той пусна мини пека. И аз съм до тука, брат. Не, так му щях да го убия. Това ми го изиграх много добре. Трябваше да се пусна на защита веднага. А, това не го изиг добре. Няма нищо. Имам някакво безплатно нещо. Койнове. Омага, които точно толкова загубих. Ох, благодаря. О, и тук имаме кутия. Джайанта може да вдигнем. Още една кутия. Взехме още. Какво направих аз, бе? Мале. Взехме. Но. Колко неща ще отварям още? Аз взех. Добре. Какво? Аз така ще отварям до утре, бе. Какво се случва? Някой да ми обясни, може ли? Аз така ще отварям до утре. Чакайте. Нещо тук, не знам какво става, но отварям постоянно кутии и отворих този. Мега Миниан. Отворих Батъл Рама, отворих всичко и тези ще ги апгрейдвам веднага. Два пъти. Мегата го пускам и него веднагически. What? Добре, тази не ми върши много работа. Какво се случи по дяволите? Добре, аз ще отворя още един левел със сигурност. Имам 4000 койна. Добре, дай да се отварям тук. Инвентари. Отваряме се тук до... Защо ми се пада така, бе? Добре, ние спамим. Играта просто ме награждава. Не знам как. Играта ме награждава и аз ще отворя целия пас. Ами...
Добре, щом казваш. Юс, нека да ги използваме. Аз не мога, защото нямам епици. Ма приятели, това видяхте ли го? Защо ми дава толкова много? Постоянно. Не знам. Файербола и него да ги таковаме. И всичко ще апгрейдваме в момента. И джайанта го апгрейдваме. И това също го апгрейдваме. И аз вече съм нов левел. И пак ще отворим една хубава кутия. И не знам какво ще стане човек. Плюс 20 rare токена, party, battle. Добре, те неща не ги знаех. Тренинг, камп, експорт. Добре. Чакайте сега, тук имам безплатни неща. Защо? Dark Prince. Добре. Сейф. И такъв ми е банера вече. Добре. Този пак го апгрейдваме. Това също го апгрейдваме. Защо? Играта е много щедра, защо? Или просто така на всеки дава? Или аз не мога да разбирам. What? Някой да ми каже какво се случва. Аз мога да си направя втори дек. Който ще имам това нещо. Това нещо. Плюс това нещо. Тези remove. След това слагаме use. Еми, това ми е втория, това ми е първия. Това ми е втория дек. Нека да пробваме, да пробваме първия, но нека да се отворим безплатните неща, защото играта постоянно ми ги дава и аз не знам какво да направя. Аз съм стигнал до тук. Не мога повече. Добре. Кога ще вдигнем нова арена? Добре, нека да го отворим. Добре, вече играта не ни дава безплатни неща. Аха, трябва да печелим. Аз до сега не съм знаел къде се намира това. И тук има такива кутия, майко. И не съм знаел и сега чак знам. И днеска направихме най-големия анбоксинг в... изобщо. Тук имам по 50... Аз по принцип ги отворих и преди това, защото вече съм толкова набоцан, не знам как да го кажа. Какво се случи с тази игра? Тя превъртя, както и аз може. Оле, какво се става, човек? Приятели, аз, така да е, приятели, аз не знам какво стана с мен. Добре, аз тогава ще им пусна такова. И мини пеката ми ще стигне и ще направи 3 удара, надявам се. Yes! Yes! Добре, направихме победа. Сега пускаме ето тези. Ще направим, де. Сега пускаме ето тези да го пребият. Мале, те станаха много набоцани. Мале. Аз тия победи, като съм го правил, какво стана, човек? Майко, мила. Мале. Добре, ето мини пеката ще пусна. Така. Тя ще... Кулата ще ми убие тази малката. Ще пусна джайанта. Мисля. Сега. Пускам мега миниона да се бие с тези горе, дето бият сега. Моите малки гоблини няма да направят много, колкото ето тези машини. Само че аз трябва ето сега да ги пусна тук. Пускам.
Почва да се бият за живот и смърт. Добре, убиха ми, убиха пеката му. И пускам мини пека и до тука бяха. Общо казано, ако им пусна сега в момента пека. Да, той им пусна и бонус тайм. Да, до тука беше причаката. Пич, може с богой с живота, аз стана машина за раздробяване на... За раздробяване на не знам какво човек. Аз станах пич човек. На раздробяване на меса човек. Трябва да се запиша в месарницата човек. Не знаете какво направи. Какво настана, бе, приятелчета? Мога си клаймна още нещо. Бо, старе, лърт, още три. Ти още какво направи, хазва, братко? Мале, приятели, аз отварям като ненормалист. Добре, знаете ли какво? Те вече ще си ги пазя, защото ще стигна друга арена и трябва да ги отваряме и ето тези. Омага. Матото и кога ще стане след 5 години? Добре, нека си пробваме втория дек. Не знам дали ще спечелим с него, но... Надявам се все пак, защото... Нека да го пробваме. То, за живота трябва да се пробваме. Каньона. Пускаме ето тези да откуват. Няма да ги биете, бе. Не отивайте към него. Отивай да се биеш там пък. Не наби много, но... Защо трябва да отивате до него и тогава да го биете, а не можете отдалеко? Добре, той ще отива директно, само да не го убият. А той е пуска и такива накрая. Това ще ме буквално... Добре, ако ми пусна ето тези петимата, няма шанс. Добре, сега почвайте да биете него и с вас ще пусна една мини пека. Тия двете ли той ще се оправи с тях? Или тя ще се оправи с тях? Хай отивай са би. Един-два пъти поне. Дори три пъти. И дори щупи и кулата. Няма този път какво да ме спре. Директно макнете той дърво. Атка, атка, браво. И се чупете и са... Уейст. Той уейсна. Ой, той сега мале ще отиде към оръдието. Стига, бе. Да, ма е моят ще отиде да го прибие него първо. Те малките не са ми проблем. Пускаме варварините. Мале, защо? Аз се чудих, тя играта много щедър. Аз с моите победи, аз не съм знал, че имам такива гифтове и просто съм правил всичко. Аз не знам, просто пускам всичко, какво стане. Аз с ясно, че ще победя, но пускам мини пеката. Сега ще пуснем тем. Сега ще пуснем това. Ето тези. Добре, готова съм. Easy win, good game. А не. Аз пак ще поверя да ми. Трябва си с повече, защото ще си да ми даде сигурно повече купи. Но няма значение. А не, то пак 30, добре. Съгласен съм. Сега взимаме още едно нещо. Клайм. Добре, това ще го пазя вече. Тези... Дайде, то ще ги чузваме. О, за варвари не те отиват. Със сигурност отиват за тях. 400, не ми боли вече сърце, защото допреди малко имах само толкова. Помня. Добре.
А този дек също е добър. Хайде, ще използвам този дек. Нали тук са ми 5? Така да, и тук става... И тук стават 5. А, това е. Добре. Играта е добра. Това обаче, това може да го сменя с... Нека да го пробваме този малкия. Така, тези неща, където пише Клайм, ще ги оставим и ще са за друг път. Ли тук развихме играта? Пет в пет, брат. Пет в пет. Това ще е последната игра, защото... Защото... Ще им пусна това. И той много хипровизира. Защото... Достатъчно играхме и играта беше добра с нас. Пускам мини пек. Пускам мини пека, пускам мега миниан. Мини пеката. Надявам се да се чупи, да се чупи, да се чупи. Това ще пусна, това ще пусна, това ще пусна. Бързо. Добре, взимам околата, взимам околата, взимам околата. Спокойно. Не съм спокоен, защото напрежение тук. Мини пека, пускам. Още един мега миниан. Два мега миниана нападат и двамата почти умряха. И мини пеката пак стигна до там. Тия стрели пускаме. О, мерси, тък му ги пуснах. Тък му става бомбандирача. Майко, това е so satisfying. То Giant не съм го пускал от 3 века. Та мини пека няма шанс. Добре, Giant-а мисля да го пусна. Giant-а мисля сега... Не, пускам мини пека, че да я пусна. Добре, GG! А не, не сме GG. Вече си GG. Защото достатъчно апгрейднах, че да го убия. Окей, това бе повече от 105. Nice. Good game. Днеска сме overall winners. В смисъл, постоянно побеждаваме. Next reward is this. Добре, аз ще събирам и тук ще игра извън кадър. Но за сега 700 купи. Днеска ги взехме. Тук отваряхме мощно. Напгрейдахме се. Джемове 200 вече имаме. Тук... почти 8000. Кой на нов левел ще вдигнем? Дори... Знаете ли какво? То левел можем да го дигнем, когато играем. Но аз няма да си апгрейдвам, дори да се налага, защото достатъчно съм ги апгрейднал. И чак тогава, когато... В смисъл, дигнем левел, ще дигнем левел, когато стигнем на новата арена, за да може да вземем тези. И да, това ще е от видеото на Clash Royale. Това ще получим страхотно видео. И да, но назобахме се като кучета. И да, нека. Надявам се видеото да ви харесало. Лайк и субскрайб и ще се видим следващия път. Чао!